C'est le docteur Tac-Tac. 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 Petit poilu. Market Runti. Il s'est fait les petits cheveux. Oh non, les céréales, elles sont toutes tombées par terre. Et après, qu'est-ce qu'elle fait la maman? Bisous. Bisous, petit. Oh, petit. Petit lait. Banane. Yaourt. Oh, c'est qui arrive là? C'est qui? C'est le docteur Tac-Tac. Waouh! Oh, qu'est-ce que tu vois là? Un petit œuf. Oui, le petit œuf. Il est caché. Alors il commence à regarder. Aïe aïe aïe, il a peur. Oh, j'ai peur. Oh, il a sauté d'un coup. Et après, non, regarde, c'est pas mauvais, regarde. Най-много ми хареса това, че Гого прояви интерес към самата книга. Това ми най-много хареса, защото за него е много трудно да се съсредоточи в каквото и да е. Обаче това нещо, първото, защото човечето е много интересно нарисувано. Не е типичното човече, което да е както в другите книги. Това го впечатли и още повече, че има някаква история, която е последователна. И това преследване на историята на него му доставяше удоволствие, защото идваше и още и нова история. Да, много приключения. Много приключения, обаче пък същевременно с това имаше не толкова въпроси, колкото не толкова въпроси, колкото коментиране. Коментиране на това, което е видял. На него това му харесва, защото е рутината му. Какво прави в ежедневието. Защото той прави абсолютно същото. Това както ляга, става, отива сутрешен тоалет, след това закусва и най-вече прегръдката на майката, изпращането, раницата е много важна за него и това, че майката му казва довиждане, защото това всяка сутрин е нашето ежедневие.